Наричат я детето чудо. Елизабет Амбарцумян е на 6 години, но владее сцената с ангелския си глас. Сравнително отскоро участва в конкурси и състезания, но вече е спечелила десетки награди. Притежава рядко срещана дарба, безспорен присъщ слух. Аз съм Елизабет Амбарцумян от град Пловдив. Аз обичам да се занимавам с пеене и свирене. А какво свириш? На пиано. Докато връстниците играят на двора, Елизабет отделя на занимания с музика поне 3 часа на ден. Признава, че не е достатъчно, защото мечтите й са големи. Аз съм гледала големите певици и аз съм искала да стана като тях от малка. Като кой искаш да станеш най-много? Като Лилия Иванова. Нека няма проблем. Сега няма да се излагам тогава. Елизабет пее на 4 езика – български, руски, италиански и арменски. А любимата й песен е "Моя страна, моя България". При теб ме връща вечно любовта. Един ден просто се прибрах в къщи след работа и заварих малката с баба й да си играе и в един момент я виждам как свири на едно детско пиано играчка песнички от YouTube, които е слушала по слух. Когато чух колко правилно и разпознаваемо свири песничките, страшно много се въодушевих и реших, че веднага трябва да потърся професионално мнение, след което детето беше заведено при вокални педагози, които установиха, че е талантливо и трябва да се занимава с музика. По принцип и в моя род има хора, които са музикални, но не са развили дарбата си, но майката на моя съпруг и баща му също, и двамата са музиканти, завършили консерватория в Ереван и установени музиканти в годините. Очаквали ли сте вашето дете да има този вроден талант? Много съм мечтала за това, но няма как да очакваш такова нещо. То е дар от Бога. Първата й награда беше абсолютно неочаквана, защото това беше дебютът й на сцена. Като нашата нагласа беше просто тя да се пречупи, да излезе пред хора и да пее като начални стъпки. Когато чуват Елизабет за първи път, музикалните педагози са изненадани от нейния талант. Разкажи ни за твоите постижения. Ти си на 6 годинки. Да, на 6 години. Какви постижения имаш до този момент? Какви награди си печелила? Печелила съм играчки, мечки, медали, 17 отличия и грамоти. Коя ти е любимата награда? Мечките. А спомниш ли си кога спечели първата си награда? Да. На кой конкурс? Спомням си. На лятото конкурса в Пловдив. Аз много се притеснявах, защото беше първото излизане на сцена, но тя ни зарадва изключително много. Получи тогава спечели награда, спечели медал, също така спечели и наградата за най-малък участник. Какъв е контактът ти с публиката? Много хубав и тя ме зарежда със сила да пея от сърце. Приятелство, обичано приятелство. Каква ще е Елизабет след 10 години? Как се виждаш ти след 10 години? Такава. Каква? Ще покоряваш сцени? Да, ще покорявам сцени и ще пея от сърце. И много ще свира, както сега.